Продължава. Следващата ни гостенка е доказателство, че две жени могат да са приятелки, особено ако те са Силвия и Славка и живеят в едно тяло. Вижте коя е тя. Тука, тука и тука. И тука. И смятате, че сме го намерили имането. Спа се, акъл нямаш. Утре се жениш, майко, само за имане мислиш. Аз ако го намеря това злато, с богом медицина, с богом баби с кокли, с богом старце с запек. Ей, къде е София? Та-тра-та-та-тра-та-та-тра-та-та-тра-та! Здравей, Европа! Бути с теб съм. Какъв си възмъжал и си се разхубавил, заприличал си на мен. Хубав си като майка си и си умен като... Майка си? Да. При нас вече са актрисата Силвия Лулчева и нейният брат Теодор. С тях двамата ще си говорим за това кога, как и защо човек решава да помага на хора в беда. Здравейте! Здравейте! Кога? Вие кога решихте да ни поканите? Вие също ни помагате. Ние имахме нужда от такава медийна изява, за да можем да покажем на нашия град, на нашата държава, че има и такава форма на помощ. Какво точно се случва при вас? Която Тео донесе от далечното датско кралство, в което явно има и нещо нето там гнило, нещо, което работи. Как работи и кога се случва? Ами, то работи отдавна, от 28-ма година на миналия век работи. И от миналата година, точно на една година, един ден, днеска е рождения ден на Кофа Сколе, откакто работи. Големи ми да пораснат. Още 100 години. Кой от двамата започна, стартира заедно Теодор, доколкото разбирам. Да. Заедно сме, защото ако тя не беше застанала зад мен, каза, давай, лудо е, безумно е, лудо, ти си луд по принцип, но давай, почваме го и застана зад мен. Ако не стои зад мен някой от тези, които обичам, ще се чувствам, че правя нещо, което е безумно лудо. Добре, и какво точно правите всъщност? Какво всъщност е Кофовец Коле? Звучи малко странно за български язик. Кофовец идва от името на Ханс Кристиан Кофовец, който е бил пастор тогава. Идеята му е хората, които са бездомни по улицата. 28 година е пълна с безработни хора, които са опърпани, гладни, предясали, с пробити обувки, търсят работа. Той решава, че всъщност тези трябва да се обединят в група, да почне да си помагат, за да могат да получат самочувствие, поне като личности. Първото теле, което са направили в една малка стаечка, е било да си оправят обувките. Сами. После да се изкъпят, обръснат и да имат самочувствие да отидат при работодател да кажат, виж ме, ето на, аз мога да правя това и това. И това работи вече колко години мога да го сметна, но много. 90. А в България от кога работи? От миналата година. Една годинка сме. И един ден. И какви хора идват при вас? Ами, трудното е с хората, които са бездомните на улицата. Те вече нямат и този ужас в очите. Докато идват хора, които са били по институции, домове, защитени жилища и имат желанието наистина да си помогнат сами на себе си и получават помощ. Първо психолог, по-социален работник, хора, които ги обучават какво е аджеба разликата между CV, мотивационно писмо, къде всъщност биха могли, ако имат проблем, те много хора, и даже и ние по някакъв път не знам къде са ни проблемите, ако нямат този човешки контакт с хора, които конфиденциално разговарят с тях, аз не съм в позицията да знам случаите в дълбочина. Какво споделят? И това си остава в файлове, които си е между психолог и тях. И на базата на този се прави програма, как на всяка индивидуална личност да бъде помогнато. Добре, предполагам, в смисъл хората, които имат нужда в България, са адски много. Вие естествено не може да приемете всички. И не всеки се решава, и не всеки се решава да потърси тази подкрепа, защото не вярва, защото не иска, защото е до такава степен отчаян или е направил своя социален избор да бъде встрани, да бъде аутсайдер, да бъде в някаква друга група, където е намерил подкрепа или си въобразява, че това е неговия начин да преживее дните си под слънцето. Но когато дойде такъв човек, той обикновено и в повечето случаи е много оплашен и притеснен, но такъв е всеки един човек, който не знае къде е, кой е и как да
да продължи живота, живота си като нормална личност, която разчита на, на собствените си сили и която със самочувствие и съзнание за себе си и къде се намира социума, да се постави в обществото. А това е много трудно. И задачата на едно такова кофе училище е да ти помогне да изградиш самочувствието си, да възвърнеш позицията си и да се представиш пред работодателя аргументирано и да знаеш какво искаш. Защото тогава вече си в една позиция на човек, който знае какво може да даде. Мотивира. А не този, който просто протяга ръка за помощ. И Тео затова започна още преди да тръгне ефира с тибетската мъдрост, че не е важно да дадеш на някого риба, а да го научиш как да си лови рибата сам. И в този смисъл, освен разговори с психолог, с социални работници, какви други дейности, инициативи вие предприемате? Те биват обучавани в професия. Да, и да работят в група, в екип, което знаете понякога колко нечовешки трудно е, особено когато си се решил да се изолираш и да си самонещастен и самоненужен и самоникой. И когато видиш, че около теб има други не по-малко оплашени и притеснени хора, може дори да се окаже, че си в позицията на човек, който помага на друг, който е малко по-зле от теб. На картините отзад зад вас се виждат едни шебни машини, които дарени получихме от други хора. Дарени от други хора и плотове, които дойдоха пак от Дания. И някои от жените биват обучавани в такава професия, за да могат да бъдат нужни, полезни, да получат знания, умения и опитност. Първият човек, който намери работа след посещението си в Кофуец Коле, беше наистина един щастлив човек. Виждаш олицетворение на щастието. Откъде е започнал и къде е стигнал? Накратко да ни той е минал по домове и е мачкан. Всичко, което може да се случи лошо на един човек, му се е случило. Но той обаче имаше онова желание. Абе аз мога, аз ще го направя. Сега има желание да научи по-добре английски, да ходи да пътува, да побъде по корабите, да пътува и го прави. Какво работи в момента? В момента е в заведение, където помага при кухнята, защото той и завършил шиене, и готви, усмихнат и позитивен. Спомням си, че дойде един човек в началото, който говори 4 часа с психолога, каза благодаря и повече никой не се върна. Той имаше нужда да си каже какво просто го боли. Просто да вербално да излезе всичко. А като са в група, факт, си споделят, те даже се познават някои от тях. И е много по-приятно, то се вижда от работите, които са направили. Какво е това, което виждаме, да? Това е от проекта Изкуство за всеки. Това е една фея. И това, това е слънце. Това е слънце. Това са от стари панички. А това е първата панички. Птичка, която са направили и ме ме трогна до сълзи това пиле. Знаете ли колко трудно си седеше на сламките? Ама... Точно колкото не им е лесно и на хората в това вашия център. Това са тези, които ни тъпчат в пощенските кутии, непрестанните брошурки с... Всичко това се превърна в... Още държим една стая пълна с буклуци. За чудо, бе, ще излезне втори проект, не може да няма. Ето го материал. Да. Ето го цветето, след малко ще видите и слънцата. Страхотно е цветето, много. А това погледни колко е красиво от дъната на бутилките минерални. И това всичко го измислят така хората. Помогна ни Калина Чанкова. Това е една млада наша колежка. Която пое арт-проекта, за да ги ръководи все пак. Да им бъде полезна. Да, да бъде полезна. Кое с кое, как бихме могли да се съберат тези материали. Ето с любов. И те и повярваха и се случиха нещата. Добре, вие двамата имате своите кариери. За тебе всички знаят, с две думи ти ще ни кажеш какво се занимаваш, но каква част от времето си успявате да отделите за това? Вие реално сте ли в центъра? Силата говори. Аз съм така добрата сестра, която казва колкото е по-лудо, толкова по-надълбоко скача и толкова по-нависоко ще излезем после. Понякога съм много силна само в приказки, но и това понякога се оказва, че не е излишно. Много помага. Имам нечовешка доза оптимизъм, но и той понякога ми свършва и тогава не ме питайте как се зарежда. Кога последно ти се е случило това? Вчера бях в твърде неизгодната емоционална ситуация и къде отидох, не ме питайте. Отидох на закриването на изложбата на Майстора. Мина ми глава и сълзи и всичко и се оказах всъщност много близо до един човек, докоснат от висшата сила и до неговото невероятно изкуство. Искрено се надявам, че тази изложба ще може да продължи още и да се радват моите съграждани на това изкуство. Да, понякога имаш нужда от много малко. Понякога имаш нужда от повече. Аз съм до него и за малкото, и за многото, което му поиска и което му потрябва.
И съществуването на една такава социална форма на помощ за самопомощ е знак за едно пораснало и осъзнато общество. И искам много ясно и силно да заявя, че ни има, че съществуваме, защото за много хора, не знаейки, че това е възможно, започват да отричат всичко добро, което вече е постигнато. Защото много хора са обветрени така от нездрав песимизъм. И аз самата виждам, че сега, когато съм много лесно разпознаваема, първите думи на хората са колко е хубаво това, което правим. След това те започват да ти изповядват всичките проблеми, които виждат. Вие сами знаете как ежедневието извън работното ви време е среща с такива хора. В такси, в тролей, в трамвай. Аз се движа в такава форма на градски транспорт и непрекъснато съм една изповедалня. Аз съм форма на така, общественото недоволство. Това е лошо, онова е лошо, това е лошо. Смятате, нека да видя, че има... Да, те смятат, че имам такава вездесъща позиция. Което не е далеч от истината, защото Нямам повече от това, което е дадено като на човек на теб, на всеки един. Но пък защо да приема негативното, а да ни им покажа, че има и нещо позитивно и нещо нормално, което се случва. Ето един човек като него, който от Дания вместо да донесе един куп негативизъм, колко лошо е тук в България, той носи нещо положително, нещо, което работи, нещо, което може да се случи и тук. Ето го, стъпка по стъпка. И никога не сте чели, нито в някой филм сте видяли някой да каже в какви лесни времена живеем. Всичко е мед и масло. Дето стъпя, изворна вода, дето седна, мед и масло. Все времената са трудни. И това, ако е оправдание, използвайте го като оправдание. А ако искате да намерите някакъв начин да работите и нещо да се случва, се случва. Това е възможно. 28-ма година по-лесно ли е било? Между две войни. Най-вероятно е било много по-трудно. Между две войни. Страшно. Кога е било лесно? Никога не е било лесно. И на кой му е лесно? Кой не носи един огромен товар от комплекси, проблеми, невъзможност за това, невъзможност за другото? Кооперацията, в която живееш, всичко в мед и масло ли е? Там, където работиш, не е лесно, всичко. Кажи ни, ще е лесно ли е на твоите героини от тук нататък? Как мислиш? Как мислиш? Така като гледаш, тя е родено ядро за проблеми. Тя сама ги създава и после трябва да ги решава. На всичкото отгоре, нали, една майка на три деца, това е една отделна професия. Тя затова не работи. Моята мила Славка. Ето Мина пораства, нали, Яна пораства, синовете стават все по-проблемни вместо да си стъпят на краката и тя горката управлява една неуправляема империя. И в личен план е на една много симпатична възраст, която, слава Богу, сценаристите й обърнаха внимание. Ще видите колко тегла и ядове ще се стоварят върху иначе русата ми главица. Ти разпознаваш ли нещо от истинската Силвия в Славка? Не, чуда се и се мая. Взимайки тук от едно село едни продукти на блага на земята, жената така се зарадва, че това момиче от село Кобрадово, т.е. квартал Бенковски сега, казвам, а това е нашето момиче, от нашето ли е тук? Така че всъщност. Хората като припознаят, че са готови да дадат повече от това, защото я обичат като образ. Интересни са да... Това, което успях безусловно да спечеля благодарение на изявата си на екрана на BTV, е безусловното им доверие. Хората наистина ми вярват като на някакъв човек, който... Един от тях. Може всичко. И разбира. Да, и щом тя може, дава и сега това е възможно, което е много мило. Разбира се, ме натоварва с един кръст, който понякога не мога да нося, но... Събирам сили и си казвам, сега е възможно да бъдеш гласа на тези хора, които имат нужда от подкрепа. Ще можеш, утре да те забравят, следваш от екрана и абсолютно си никой и аз. Много добре си давам сметка, че това е така. Но ако мога сега с нещо да бъда полезна, защо не? Толкова мога, толкова ми е отредено във земния ми път. Ти припомня ли, че Зодия Дева, какво да кажа? Защото аз тук включвам зодиакалната линия в нашето предаване. Зодия Дева, виждаш човек свестен. Човек сериозен. Благодаря ти, Саша, за подкрепата. И в Копенхаген разпознах. Да, и в Копенхаген също се оказа, че има... Почти загубена, дай това фотограф. Да, аз мислих, че там мога да си позволя да се държа много безотговорно, но на всеки ляв крак има българи, трябва да ви кажа. Увеличават се. Какво се прояви тази безотговорност? Веднага ми пак започнаха да ми обясняват там колко е добре или там колко е лошо, защо си тръгнали от България, без да съм ги питала, нали? Те чувстваха се длъжни да ми обяснят
защо излизат от България, какво не им харесва. Аз пък им казах колко пък неща са хубави и са променени за добро. Сега лятото си идват много българи от чужбина, които казват, знаеш ли, виждаме промени за добро. Една приятелка каза, ако мога с нещо, макар по скайп, по въздушно капков път или по интернет, направете една рубрика, българи да казваме колко хубави промени виждаме в България. И колко... Колко е добре в България. След като си близко до нещо, нямаш визия, трябва ти перспектива да видиш. Има хора, които са готови сигурно да ме разпънат и да кажат, коя си ти да кажеш, че живеем добре, като нямаме работа. В провинцията не е чак, не им валят толкова предложения за работа. Не, един лев има стойността на един лев и е наистина много трудно да купиш всички учебници, всички тетрадки, да платиш всички сметки при условие, че нямаш работа. Давам си ясно сметка за това. Не живея във въображаем свят, но не мисля, че мога да седна вкъщи и да мрънкам. Това не ми носи нищо позитивно. И се опитам да намеря някакъв начин да бъда... Благодаря ви много и пожелавам успех в благородната кауза, с която сте се захванали. Благодаря за подкрепа. А вие, ако сте пропуснали някои от епизодите на Столичани повече по BTV, може да го гледате и по BTV Comedy, а най-нетърпеливите зрители могат да се забавляват с нови епизод на сериала още сега, онлайн на voyo.bg.